Здравейте, хора! Днес вие се намирате в моя канал Санчо Ангелов. Абонирайте за него. Абонирайте за Тони Къчев 2014 и за Михаил Имбрямов. 2013. Не, без това. Ти се е писал само Михаил Имбрямов, нали? Да. Абонирайте се. В момента вие гледате Кренца и те с двамата. Те боряха, обаче видеоклипа ми свърши. Сега отново започваме. И сега аз мижа. Той не откри двамата, аз ви открих двамата, сега наред и той да брои. Точно. Сега буквално сме само 3 Ние с трима Кренца, много забавно, нещо забавно. Обаче, хора, всичко го правим заради вас. Абонирайте за канала. Пишете долу в коментарите, ако искате още такава Креница, ако искате част 2. Ако искате част 2, обаче не на същото място. А на другаде и повече голямо и повече хора. И там може да ни задавате някакви въпроси. Може да играем Креница в военните блок, защото... Да. Защото там знаеш кой играха? Ко? Живко и Мишо и Кажу Микола, там играха Креница. Уи! Хора, вижте Мишкото сладко котенце. Абонирайте се за това сладко котенце. Абонирайте се. Абонирайте се, хора. Мати. Хора, Ако обичаш пари. ако дойдете в Средец, заповядайте да видите. Чакай. Област Бургас, град Средец, улица София. Хаджи Димитър. Ако сте от София, много по-трябва да Да. Ако сте в Бургас, ако сте в Бургас, Ще- град Средец. Да. Ама ако сте в Пловдив, в София, там нататък, няма смисъл. Да обикаляте. Ама можете да ни последвате И да дойдат. Да. Хора, да снимаме още. Не знам, всяка събота, неделя и петък качваме много видеа. И понеделник, и вторник. Там и петък, събота и неделя. Качваме. Понеделник, вторник, петък, събота и неделя Хора, качваме много видеа. поне ако вижте ето тази маленька котка, абонирай за нас тримата. Да. Хора, сега, ако искате видеоигри да качвам в YouTube, пишете долу в коментарите, ако искате. Да, например, Car Parking, PUBG Аз имам Roblox. и да, също така и Roblox и всякакви игри. И може да гледате. Да. Ама най-яко. И също така абонирай се за Живко Димитров, за Мишо Ангелов и за Митко Неделчев. Също те имат канали, YouTube канали. Да. И тях трябва да ги последват. Те сега ги няма, но ще дойдат някъде след 3,5. вечерта. Да, и може да Живко Димитров може да дойде в 3 часа. Да. И 3,5. Да, и може пак да И сме. Мишо Ангелов, не знам сега. Мишо Ангелов, той малко. Братле, И също вече 3,5. И също така не Мише, и аз звъни на Живко е. И също така не забравяйте. Добре, спри. На 19 юни. След малко пак започваме. На 19 юни не забравяйте, че. Това ще го качваме в живото после. Чакай, звъна на Живко. И ще отидем на стадиона, защото там ще хапваме и ще играем. И хора, ние на 20 юни ще се почерпиме. Хора, чакай, ще кажа кой сега. Кой ще... Може малко това трябва? Аз, той и той. Той мой да. Хора, Сашко Ангелов ще дойде. Антон Георгиев Кочев ще дойде. Мишо Ангелов ще А дойде. за кой си го спрял? Живко Димитров ще дойде. Спря си го? Живко Димитров ще дойде, Кристо ще дойде, а Танас Прас... За него няма да говорим, защото той няма канал. Да. Ако се направи, най-добре. Не, че няма. Сега звъня на Живко Димитров. звъни. Сега абонирайте се за тези два. 3,5 стана ли? красавци и Не. нас. Бай. Кажи, че... Сега се окача в YouTube. Кажи. Ало! Аре, ще излезеш ли? Вай. Не затворя. Чакай, аз да му звъна се. Антон, човека затвори на теб, ще затвори, стига.
Дай да кача поне това видео в YouTube, дай. Чай малко. Той сега. Чай малко. Ама сега пак ще продължиш. Аре, двамата спряха да снимат само. Ама аз правих само да звъна на Живко. И той сега пак. Може да се кача видео. Само хора да кача видеото на Антон. Къде ти ютубата? Сега? Не сега. Ние още ще снимаме. Чакай малко. Той иска сега да качва. Ама че... Не сега. Добре, хора. Я ти му звъни. Пак му звъни. Ти му звъни. Сега звъни. Чакай Антон да звъни. Кой ще? Давай. Добре. Аз или пък... И кажи, че си ми пета за нас прас. Или пък... Или пък мога звъна на... Ще му се извиня, сега и ще кажа извинявам, че... За кое ще му се извиниш? Не го притеснявам, не е хубаво се. Дали ще ми звъни? Затвори ми. Живко Димитров да ми дойде. Мише! Тони! Више! Намери ми коти! Привет, хора. Пак съм включен, пак ще играем Зеница. Този път ще... Хора, извинявайте, затворих видеоклипа, защото трябва да звъна на едно момче. Той не ми да видна. След това ще правим сега още един час и ще качвам видеото. Добре? Здравейте хора, добре дошли в моят канал. Сега, хора. Антон Георгиев Коджев. Сега ще играем. Майто! Хора, абонирай за това малко, защото котенце. Абонирайте се! Абонирай се за това малко котенце. Ето за това сладко Малко малко. котенце, да. Вижте колко е сладко. Вижте какви сладки очи има. Колко е сладко, хора. Ако обичате котки с сини очи, напишете долу в коментарите. Които хора имат сини очи и им светят през нощта, значи трябва да са родили котки. Извинявам само, котки трябва да са. Хора, сега Сашко Ангел ще мижи. Добре, давай. Добре. Почваме. Сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50. Отиваме да ги търсим хора. Сега отиваме да търсим. Тяка пазанчета, защото много бързо ще ги намеря. Гледайте, аз бях много читари за ти. Гледам. Нека много лесно ще ги намерим. Тук никой няма, аз видях. Добре, знам, че може да са някъде. Ще ги видим. Къде са скрилите си? Много лесно ще ги намерим. Ето ги! Айде! Хубаво.
телефон. Ало, живе. Идваш ли? Да, ви къде сте? Ние сме тук на... Снимаме, брат, правим кринца. Да, ето тук сме пристанка. Вика, имам канал. Пристанка сме. Вика, имам канал. Сега ще качим видеята. О, сега те Живко ще се присъедини. Идва, ето. Аре, бе! Абонирай се за Жишко Димитров. Що? Аз така искам. Хората така ще гледат и така трябва да гледат. Не, бе, не сега. Аз спомня се бе така сме. Не дам и така сме. На мен ми фана батирената, иначе си направих видео. Ще снимаш ли ти? Аре, може. О, камари, ще снимаш ли ти? Ще присъединиш ли и ти към кренцата? Аре, моля се, брат, не ще направим чоколата. Ама дай сам фъката. С айфонката. По-че хубаво снимам. Кой искаш? Айфон, по-че хубаво снимам. Снимай. Ето качвам кринецата. Бойкаш.